Към края на юни в шуменската полиция са регистрирани 7284 оръжия. Близо 6000 от тях са за лов, а останалите са за служебни и граждански цели. На годишна база огнестрелните оръжия в областта се увеличават и с около 150 повече. За полугодието няма регистрирани престъпления и злополуки, съобщават от полицията. Иззети са 16 незаконно притежавани оръжия и 148 боеприпаси. 490 са били планираните и 145 внезапните проверки. В областта работят 13 магазина за оръжие, боеприпаси и пиротехнически изделия, които се проверяват ежемесечно. За изтеклия период са съставени 23 акта за нарушения. Проверени са и 136 ловци по време на ловните изледи. Нарушения не са констатирани.